Здравейте! Днес ще ви покажа как може да извадите стотинката от чинията пълна с вода, без да докосвате водата. За целта са ни нужни една чаша, запалка и свещ. Сега ще ви демонстрирам. Взимаме свеща и я палим. Поставяме я във водата, ето така, и я захупваме с чашата. И се получава вакуум, който засмуква водата и изваждаме стотинката, без да докоснем водата.